Изпълнението на проекта започна на 1 юли тази година и ще приключи на 30 юни 2012. Общият бюджет на проекта е 99 128 евро. Искам да ви кажа, че този проект е едно продължение на трайното сътрудничество между Технически колеж Ямбол и Технически колеж от Одрин още от 2005 година. То се разви с едно дългосрочно сътрудничество по програма Еразъм, изпълнение на определени други научни проекти и програми. Реализира се през 2006 година, пак по програма ФАР, проект начало на сътрудничеството между техническите колежи в Ямбол и в Одрин. И този проект, който ви представяме днес, е едно продължение, една устойчивост на дейността на Технически колеж Ямбол с Технически колеж Одрин. Основната мисия, която си поставихме с този проект, са няколко факта. На първо место, един сериозен проблем на младите хора, както в нашата държава, така и в Република Турция, е факта, че трудно се реализират младите хора. Така че една от основните дейности е да направим проучване каква е възможността младите хора по-добре и бързо да се адаптират и реализират. От друга страна, екипът счита, че обучението, което се предлага в висшите учебни заведения, не е достатъчно за тяхната по-бърза реализация. Това наложи да се включат отделни модули, касаещи кариерното развитие, мотивацията за стартиране на собствен бизнес. Целевата група по проекта включва студенти от техническите колежи в Ямбол и Одрин, академичните състави на колежите и представители на бизнеса от трансграничния регион.